Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Garry's Mod Prop Hunt, иначе казано Криеница. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Айде, сладвери, идвам за вас. Идваш ти. Мен ме пусна като зомби. 11 на 11. Не чиния, риба искам. А, е така. Ти ще умреш сега докато... Нема. Я да види, може ли да плувам? А, не можеш да плуваш. Не можеш да... Не ти дава да влезеш в водата. Риб салам. Умираш, монстъре. Не, моля те, стой. Така. То ме бъдвай! Ама не, то не може да... Оле, не, какъв ограничен мап. Ограничен ли е? О, някой отвори. Моля ви се! Риба! Аз съм Сьонга Херинга, тука не ме убивайте! Хайвера не съм си пуснал! Убих един! И монстъра го рипнаха! Не ми дадаха да си пусна Хайвера дори. Има портокалчета! Да, много забавно, брат. Сега ще видиш ти като той. То портокал бяга! Нищо не мога да се прави на там врялка. Убих го! Айде, две убийства! Салам алейкум! Няма нищо. Мине една бутилка между... Охо! Стой! Стой! Сашко! Излез! Излез, викаре! Аре, де! Абе, ти ще умреш! Не ме интересува! От мен! Къде си? Къде си, бе? Айде! Лягай! Тук нещо се търкаля, това не мога да го вдигна. Падна. Падна ти, пада. Семето! А! Чуваш? Тука нещо се говори! Ей, тук! В киностаята! Охо! Набараха го! Айде, умря тос! Спауня. Като пич претърсва. Ей, та, тука стая май никой няма. Я, какъв голям коридор. Охо! Тука! Тука някой... О, това ми сваля кръв, не е той. Ама... Тая баня има някой 100%. Това е бъгнало. Охо! Ела тука, Сладур! Ела! Айде! GG! Спечелихме! Бях ще ли спечели? Убих! 4 човека! Колко човека? Абе, да, брат, аз бях някаква топа херинга. Еми, херинга. Каквото такова. Между другото, отвънка не си струва да излизаш. Да, благодаря, че ми каза. Доста добра информация. Опитах се да се покатера по една палма. God damn, тука ври и кипи от хора. Леле, тия колко добри предмети имат. Леле, мале. Да, ще видиш ти какви добри предмети си имали друг път. Бате. Бързо. Аз виждам двама от лошите. Къде ми е помпата? Така. Помпа! Тука съм на много добро място. О, не! Нашия го изгърбиха май. Мате, сега ще скапа няма. Така. Ха-ха! Той гледа през стената, е мизерник. Аз го виждам. Това е малко, нали, бъгаво, ама какво да се прави? Не, този идва към нас. Салам, мръсен! Ма там, брата, моля да работи! Абе, работи! Няма да игра, брат, тази игра... С кое се отваря? Салама ми избяга, защото не мога да отворя вратата. Не виждам! Ще го направи добре. Добре, сега ще го намеря този букук. Чакай малко. На това е най-тъпия сервер, в който съм играл някога, честно ти казвам. Чакай, аз се забавлявам искрено. Бра, аз се стъквам навсякъде. И врати не мога да отворя. Не! Тука са 100 човека! Леле, умрях! Арк Слеяра, бяха ми затворили вратата. Кабарма, мазито, къде тя? Какво пееш за бога? Пея си някакви работи, не знам. Умри! Някой умря вече от гравитация. Не мога ли да вляза тук, бе? Къде мога да отида? Не знам, ама... Веднага ми дойде някой. Идвам насам. То не ме видя. Тук изглежда спокойно. Някой вече умря.
Още е жив. Охо! Тая клавиатура, тука нещо. Виждам едно шишенце, което е точно до мене, ама няма да кажа. То се крие зад нещо друго. Здравей, братле. Леле! То го откриха. Мизерник. Ти стреляш по една бутилка. Да, аз убих го. А, да, брат, това беше точно до мене. Еми, монстър е... Съжалявам, ама... А, и той умря. Топ пенсионер, брат, не се махна от тука. Това пич как го видях само, ей, тия личета вече ви научих. Това дето го убих дисконекна. Садна. Да, и аз бих дисконекнал. Мисля, че не мога да ставаш на мишка обаче в този сервер. Тук има някой. Следващия път, че съм коктейл. А, така ти си кажи какво си пък. Не, аз мога да ти казвам и да те бейтвам. Ти подпиши, ще знаеш какво правя, истина. Демит. Къде е другия, бе? А, някой се самоуби. Изписа, че е пиян. Стреля се на тука някъде. Покъде се... А! Той някъде умря. Някъде на първият етаж беше. Така, аз знам какво да стана. Въпросът е дали ще успея да стигна до там. Че малко е далеч. Аз знам, че по помпата не работи, така че съм с автоматичното просто. Те без това всички са с малки работи. Добре, готово станах. Това се е стъкнал. Пишан стък. Джинги би, джинги би. Абе, пускай ме да отепам, Васко. Страх ме да не умра от гравитация. И от мене ще умреш. Гравитацията ти е на малкия проблем. Гравитация? Охо! Значи съм високо. Да. Леле, как се прецаках! Леле, как се прецаках! Не си се прецакал, не ми се прави. Мале, мале, мале! Не се прави. Не си. Имам бомба вече. Това означава, че мога да направя една крак хил. Да, можеш. Мале, как се прецаках. Мале, как се прецаках! Ти ли си тази диня, бе? Не си? Леле, майко! Сакал си бил. Леле, майко! Къде мога се прецакаш? Абе, тия защо не са се трансформирали, бе? Леле, тук има... Леле, майко! Къде една диня ме да тази? О, леле! Добре, типа го най-накрая. Имаме една идея, обаче е много рисковано. О, зелка бърсна. Смърт за зелето. Я чакай малко. Не са се трансформирали. Тука не мога да вляза. Добре. Ами, за момента съм в безопасност. Чакай, тихо малко, че чувате ли. Имам 7 убийства. А, видях го. Много добре. Няма да играя. Това не го уби. Хвърли бомба и не умря. Или мога да хвърлил нещо. Моя брат, моя ме е бейтнал. Ох, аз да се чудя къде да се скрия. А може да ти хвърля бомбата на те. Пак та врата ми прави проблеми, не се отваря. О, мога да гледам, да, това... Значи ти си мисля, че... А, видя го. Това бях аз! Умря! Аз бях на 40 живот. Какво удариш, че умрях веднага? Брат, на моя екран се строполи като букук, а някой му подсказва на тоя. Някой му подсказва на тоя! Той директно дойде към мен. Не, не, това беше много забавно от моята гледна точка, човек. Само, той го видях и се спъна като букук. Някой отваря близо до мен. Ще умреш, който и да си. Не съм аз. Не съм аз, няма да умирам. Чакай, да, да. Успокойте се. Идвам. 3, 2, 1. Айде! Бързай. Аз съм тапанар! Да, знам, че си тапанар по принцип. Как паднах! Охо! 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 Имам! Пълта се! Паднах от терасата, не знаеш, че може! Ами, вече знаеш, че може. Мраза прокън. Мразя го! Не плюх си монитора. Оу! Оу, той го убих във въздуха! MLG! Повече няма ти предлагам да играем прокън, да знаеш. Това е последния. Добре. Взех базука. Леле, какво взех аз, бе? Подълно да умреш. Уау! Да, уахахахау, уахахахау. Така.
Опа! Приятел! Я да видим, тук много обичат да се крият мизерниците малки. Тук има... О! Не е това. Окей. Таунт? Колко? След 10 секунди има таунт. Добре. А се хитни го. А това не си ти? Къде е, бе? Нагоре, нагоре, нагоре. Чувам таунтовете, нагоре са. Някъде на тук. Аха! Чу го. Та стая. Май всички го чухте. Всички идвате. Леле! Убиват го. Еми ето го! Умря. Да, браво. Брат. Десет убийства! Айде! Мъкни, бе. Аз колко имам? Така. Четири. Вау. Жалка работа. Къде съм? Чакай, че аз не мога да се ориентирам на кой етаж съм. Колко рунда са тия неща, бе, човек? Ми не знам, явно са доста. Явно. Чакай, че... Пожелавам ти следващите 5 години да не ти се падне педо, между другото, като играе на педо. Що бе? Що ти се получава, аз също не мога да направя, ме уби предния рунд на всичкото отгоре. Еми да. Ох, на много лошо място съм обаче. Трябва да се макна от тук по възможно най-бързия начин. Братка, как винаги няма никой около мен? Добре. Do you know the way? Не, не знам. Мъртъв си? А! Реванш. Мамицата ти! Чакай, имам план. Това някак да ме разберете. Леле! Как се локвам? Р. А така. Чек, това е твърде голям мап, бе. Няма да ме намерите. Еми нямата! Аха, докато не ме е таунт на това. Еми аз убих един вече. Айде, то умря. Таунто, таунт, инх се 34 секунди, майка ви. Ти ли си на втория етаж и гледаш? Башта семка! Няма да ме хванеш! Не! Смей се. Леле. Монстре, ти какъв трол си. Та ще видиш ти на кой ще се смееш. Мислех си, че отдолу ще мога да се навръта, така че да изглеждам, че съм част от караваната, ама не ме пускаше да вляза по-към колелата. С това голямо зомби и да. Абе, добре беше между другото. Има проблем. Тук няма малки неща на този мап. Затова си останах зомби. Бате, фенера ми. И търсим. Айде, то много хора се останаха хора. Да не те намерят още от начало. Еми, те мене ще ме намерят, там е проблема. Айде, намериха ме! Майте видео. Умрях. Е, бах. Направихме още няколко рунда на тази карта, обаче е толкова скапана, че направо не си заслужава това нещо да го качвам. Та надявам се епизодът да ви е харесал и да ви е бил забавен. Ако е така, не забравяйте да разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!